крайности. А сега идваме у нас на Черноморието. Месец преди началото на летния сезон, десетки плажове по Южното Черноморие могат да останат без стопани. Към момента броят на неохраняемите плажни ивици е 51. Това от своя страна създава пък опасност за туристите заради липсата на спасители, които да се грижат за сигурността им. Каква е причината тези плажове да бъдат без стопани за поредна година? Всичко това ще ни разкаже сега Цеца Алексова. Цеци, здравей! Здравей, Лори! Намираме се на плаж край море, който е със стопанин. Но ето там в далечината, зад скалите, се намира една зона, която е изключително привлекателна за летовници, които искат да използват тази част за плажуване, но пък тя е безстопанствена и съответно неохраняема. Защо 51 ивици в целия Бургаски регион остават и това лято без стопани? Сега очаквам отговора да получа от Николай Димитров, който е заместник-председател на Асоциацията на концесионерите. Здравейте и защо? Здравейте на вас и на вашите зрители. Ами, поради чисто икономически причини, нисък интерес от страна предприемачите заради показателите, които имат самите плажове, т.е. те не са атрактивни чисто икономически и заради това. Какво означава това на най-обикновен език? Т.е. няма да има достатъчно приходи от чадъри, шезлонги, от търговска дейност, които да генерират печалба, от която да се даде таксата. Именно това е основната причина. Знаете, че по всички плажове в не само на този, който стопанисвам, изключително завишени са условията за обезопасяване, почистване и всички съпътстващи дейности, и това не допринася, така и не мотивира предприемачите да наемат именно такива плажи, които са или малки, или са в отдалечени зони. Но така или иначе тези ивици са предпочитани от хората. Това обаче от своя страна предполагам, че крие рискове за тяхното и здраве, и живот. Това е така поради много причини, една от които е доста от ивиците остават необезопасени, дори държавата да възложи поръчка за обезопасяването, тя възлага за определени плажове. Тя не може чисто финансово да обезпечи всичките тези 51, за които вие казахте. Втората причина е липса на медицински пункт, липса на елементарни санитарни хигиенни условия, както и необезпаразитените такива плажове. Те остават необезпаразитени, което води и крие рискове след себе си. Вие преди няколко години имахте така желание, внесохте едно предложение да ви се разреши по някакъв начин да стопанисвате или по-скоро да упражнявате водноспасителна дейност, защото така или иначе там, когато се случи инцидент, вашите спасители също тичат и карат джетове до там да спасяват хора. Това е така, ще поясня. Значи преди година тогава лично моето предложение беше така мотивирано, продиктувани от инцидент на именно такъв плаж. И аз така предложих една идея. Такива плажове, закона, ако трябва, нали, да се промени, и първо да предлагат на най-близките стопанисвани плажове. Казвам, не всеки ще се наеме, но това е една добра опция, с която държавата може така да реши частично проблема, защото първо ние имаме пълен екип спасители, оборудвани по изисквания, имаме реанимационни пунктове с медицински лица. Каква е чисто икономическата ви изгода обаче вие да стопанисвате един отдалечен от вашата ивица? Аз имам предвид само да го обезопасяваме. И ви обясних кое ще допринесе, нали, и кое е по-добре за живота и здравето на хората. Какъв мотив не се случи това? Кой отказа? Ами никой не отказа, никой... Но не разгледаха и то. Ами тогава нищо не се случи. Аз мисля, че това дори е в правомощията на областните управители. Не съм сигурен, но мисля, че те имат, нали, по закон достатъчно правомощия да изработят една така методика и да предлагат, и който стопанин иска, може да осигури такова обезопасяване, но пак казвам, нали, това е до лична преценка и на съответния стопанин, и ви гарантирам, че ако, примерно както в случая аз, се наема да обезопасявам такъв плаж, говорим чисто, нали, за воден травматизъм,
нали, за отдавяне. Мисля, че ще бъда в пъти, ще бъдем в пъти по-ефективни и по-полезни за живота и здравето на хората. 51 ивици без стопани само на територията на Бургаска област не са ли твърде много? Ами какво да ви кажа? Не бих се наел така с такава преценка, но виждам, че държавата полага всяка година усилия. Знаете, Министерство на туризма обявява в началото на май такива процедури, които възлага на областна управа, и областните управители винаги са се справили с тази задача. Така че сега предстои да видим до края на месец май колко от тези 51 безстопанствени плажове ще намерят своя стопанин, така че да гарантират сигурност и безопасност на летовниците. А ние нека да припомним отново, че въпреки синоптичните прогнози, че тук времето в следващите дни ще се развали, вече по плажовете с първите ентусиасти да събират слънчеви лъчи и да опитват морската вода. Нека да бъдат изключително внимателни, защото все още по пясъчните ивици, без значение дали с концесионер или не, водни спасители няма, а водата все още е студена и крие сериозни опасности. Тези, благодаря ти за тази информация. В края на май ще направим още едно включване с теб, за да проследим развитието на тази тема и колко всъщност от тези безстопанствени плажове вече ще си имат стопани. И всичко това, пак да кажем, е в фокуса на безопасността на всички плажуващи, за да има спасители. А сега отиваме към